Добър ден, уважаеми зрители, и добре дошли отново в нашия канал Local Rides. Аз съм Велко, вътре там е Никола и днес имаме привилегията да ви запознаем с бъдещето, или поне бъдещето в електрическите луксозни лимузини. Днес имаме щастието да разполагаме с един меко казано рядък екземпляр на Mercedes-Benz EQS, в нашия случай вариант 584 Matic, и на всичкото отгоре е и Edition One. Както виждате, дизайна е меко казано футуристичен. Мен лично много ме кефи, като цялостната форма на автомобила се нарича лифтбек, когато и да значи това. Естествено, вратите са безрамкови, нещо като спортно, като 4-вратно купе с голям багажник, като флагман на луксозната серия на Mercedes и на всичкото отгоре и изцяло електрически автомобил. Единственият му в кавички недостатък е това, че не е 53 AMG, а е просто 580 формати, което означава, че имаме по един двигател на всяка електрически двигател на всяка ос, което автоматично естествено го прави с задвижване на 4-те колела и му дава на разположение 523 конски сили, благодарение на които автомобила може да ускори от 0 до 100 км в час за 4,3 секунди. Но повярвайте ми, това е всичко друго, но не е спортен автомобил. И аз съм убеден, че в Mercedes последното нещо, което е минало през акъла, когато са правили точно този конкретен модел на EQS, е било спортно шофиране. Въпреки че, благодарение на своето адаптивно въздушно окачване, благодарение на завиването до 4,5 ъгъла на задните колелета, което е много, повярвайте ми, и прави колата изключително стабилна, той дори може да се кара и спортно, но аз се съмнявам, че някой някога ще го прави. Какво ни посреща отпред? Този страхотен Digital Light фар, ето къде ще го пише с синичко, ако го виждате вътре, който е съставен от 1, 2, 3, 4, 5 лупи, т.е. 5 големи диода и много пиксели вътре в него, което му дава преимуществото пред останалите фарове да прожектира на пътя някакви информации, когато те са необходими. Например, когато сте си пуснали навигационна система и естествено навън е тъмно, на пътя ще ви прожектира, когато карате на магистрала, самото платно ще го осветява като едно квадратче, малко повече, демек ви казва вие къде точно да карате, а когато трябва да завивате с светлина и сенки, ще ви прожектира при една стрелка или така нататък неща, които са изключително модерни. От този фар няма по-модерен в момента. Той, разбира се, работи на принципа на пикселите и може да прави всяка вид анимации. Факта, че колата Edition One е благодарение на това, че някой е похарчил 32 000 лева за този пакет. Само единствено за този пакет, който не включва дори всички възможни екстри, като за да имате всичко възможно, трябва да ги добавяте допълнително, затова малко по-късно, когато ти отзад. Към Edition One пакет естествено влиза и екстериорния AMG Line пакет, който включва и тези страхотни 21-инчови многоспицови джанти, които мен лично супер много ме кефат, като те, освен че са и много красиви, са и дори аеродинамични, както се очаква за един електрически автомобил. Отпред естествено си имаме типичната за AMG агресивна броня. Естествено имаме и огромната мерцедеска емблема, задължителна за всеки Мерцедес. И ето тази камера, която пак ще напомня, когато ви показахме S580, предната камера, която участва за създаване на 360 градусови обзор, беше по един много тъп, фалшив, все едно ефтин начин сложена в предната решетка, което е абсолютно нетипично за Mercedes, камо ли па и за S-клас. Тук
както виждате, тя е слята и малко или много е малко по-скъпо изглеждаща. Друга новост, която ще видите само при EQS, това е ето този Light Bar, който вечерно време свети. Ако искате, можете да видите и нашето видео, което имаме с същия този автомобил, но през нощта, за да видите колко ефектно са се постарали хората от Штутгарт да направят всичко да свети. Тоест и отвън екстериора и вътре интериора е още по-ефектен, но това в другото видео, което тук ще ви покажем. Минаваме предницата. Трудно бихте я сбъркали с Мерцедес. Естествено не е пък и типичната на Мерцедес, но със сигурност тази емблема отпред няма как да ви обърка какъв е автомобила. Между другото, цвета, това не е оригиналният цвят на колата. Колата е черен металик. Това отгоре е предпазно фолио, сив мат, защото бившият собственик на колата беше преценил, че това му е любимия начин да изглежда неговата кола и човек си я фолира, хем да предпази боята за бъдеще, хем и да изглежда малко по-различна. Минаваме малко по-настрани, където ни посреща е тази вратичка. Ако се чуете какво е, не е капак, зад който се крие букса за зареждане, а е даже не знам как да го нарека. Как ска това е? Дупка, в която можете да си пълните резервоара за течност за чистачки. Това е единственият начин това да се случи, защото този капак е фабрично затворен, така че само единствено инженерите в Мерцедес или в сервизите на Мерцедес могат да го отварят. Какво се крие вътре е някаква съкровена тайна от Мерцедес. Между другото и BMW почнаха да го правят това с техните електрически автомобили, не знам. Това, което прави електрически автомобил като този много готино, е факта, че както знаете, логично, той няма двигател с вътрешно горене. Това позволява на междуосието да бъде изключително дълго за шосеен автомобил, което пък подпомага изключително много и возията. Аз мога съвсем отговорно да кажа, че тази кола вози, ако не по-добре, то със сигурност толкова добре, колкото вози и Майбах. Казвам го съвсем отговорно. Може дори да се каже, че вози малко дори по-добре. Минавайки назад, виждаме скосения таван, който между другото много прилича на RS7, който ви показахме в предното ни ревю, който можете да видите ето тук, а именно този така наречен спортбек, лифтбек, фестбек и честно казвам, аз не мога да им фана с пътите на тези беци, но факт е, че задната врата се отваря цялата заедно с стъклото и ви открива един сравнително просторен, но не чак толкова висок багажник, но все пак имате си предостатъчно място за някакви принадлежности. Както виждате, дори тук имаме поръчени тези стелки, както тук багажника, така и отпред в колата, тези стелки с висок косъм, които са супер премиум. Имаме си оригиналните стелки дори, имаме даже и гумени, които ние умишлено ги махме, защото те са само за зимата, но сега за ревюто решихме да не ги слагаме. Задницата, според мен, е тази, която трябваше да бъде и в нормалната, в бензин, т.е. в S-класта с двигател с вътрешно горене. Защо? Както знаете, ако сте гледали естествено нашия клип, аз не съм особено голям фен на дизайна на W223 поради много причини, най-вече заради факта, че тя няма собствена идентичност, тя последва, така да се каже, общия дизайн на Mercedes, който пък не беше поставен от нея, както предишни години беше традицията. И двата задни фара, изобщо цялата задница като цяло изглежда точно като на E-клас, като на C-клас, като на... няма си нейната идентичност. Докато тук имаме един абсолютно уникална задница, един абсолютно уникален стоп, който
по така да кажем, вече може и да го нарекат традиция на немските производители, е с цял лайтбар свързан, което е супер много по-скъпо изглеждащо и супер много по-добре изглеждащо. Най-вече когато е вечер и той е осветен, което, пак казвам, може да видите в нашето видео с нощното шофиране на същия този автомобил. Имаме си това малко спойлерче, AMG спойлерче, което е черен лак, както естествено и цялата кола, но в случая умишлено е оставен черен, за да не бъде, нали, да не се слива прекалено много. Долу имаме някакви опити за дифузор, може би те участват в аеродинамиката, може би не, но със сигурност ето това нещо тук е фалшиво. Това е просто една пластмаса, която просто изглежда готино, но не върши абсолютно никаква работа. Задните седалки, мястото, където бих казал, че повечето собственици на тази кола ще се возят, защото все пак имайте предвид, че това си е електрическа S-класа. Не е случайно, затова и тези надписи са така направени, защото EQ е електрическата гама на Mercedes, а S или E или C или така нататък показва кой точно в сегмента модел е. В случай имаме S, което означава, че това аз спокойно мога да го нарека електрическа S-класа. Сега, ако се чуете, защото дръжките ги няма, това е защото като S-класа тя е снабдена с тези малумни, според мен лично. Извинявам се за феновете им, ако изобщо има такива, но това за мен е пълна простотия, абсолютно ненужно и супер комплексно, супер сложно и безкрайно не е необходимо за такъв автомобил, както и да е. Когато го погалиме, те излизат и се осветяват даже и отварянето става по един много по-лесен уж начин. Ако знаете, естествено, че трябва да ги погаляте, защото много хора не знаят. Това, което ни... Да, между другото, това е оригиналният цвят на колата. Това, което ни посреща вътре, е ексклюзивния за Edition One интериор с двуцветен интериор с синьо нева и светло сиво, както и естествено това уникално яко дърво с вградени алуминиеви, т.е. интегрирани алуминиеви ленти, което е много скъпо, повярвайте ми. Има преостатъчно място, като почти всеки електрически автомобил и с почти плосък под. Имаме си дори възглавнички, които са много готинки. Има възглавнички дори и на подглавниците. Абе, общо взето това си е премиум луксозен автомобил. Качването става не е много трудно. Огромното междуосие, освен да помага прекрасната возия, освобождава и супер много пространство. Там място имате преостатъчно, естествено не е Майбах. На височина не е нещо много, нямате някаква много голяма свобода, както и задната седалка стои по един малко изправен начин, което принципно може да контролирате от това копче, но дори в най-бутнатия назад вариант пак стоите малко по-изправени. Тук имаме този таблет, изкачващ таблет, който по някаква причина е Samsung и това означава, че трябва да го чакате всеки път доста, повярвайте ми. С него може да правите почти същото, което може да правите с този дисплей или с онзи другия. Аз не виждам смисъл в него. Естествено има си място за зареждане, т.е. с индуктивно зареждане на мобилен телефон. Както виждате, автомобил е сравнен с опционалната дори за Edition One MBUX мултимедийна система за забавление на задните места, където можете с Bluetooth да си вържете отделни слушалки, можете да си гледате някакви неща, всеки за себе си, както се казва. Но можете да гледате и телеметрията на автомобила, колко батерия ви остава, какъв ви е дори разхода, само че в момента не сме включили автомобил, за да го видим. Общо взето, почти всичко, което можете да направите на онзи уникален хиперскрин, който също малко по-късно, когато отидат пред, ще ви пообясня, можете да си го правите тук. Готиното е, че понеже това е последно поколение на MBUX за мултимедийна система за задните места, е и тъчскрин, което ви улеснява супер много. Както виждате, от тук можете да контролирате всевъзможни неща, амбиентното осветление,
Много неща са, нали? Наистина нямам нужда да ви отекчавам и да се задълбочавам прекалено много с ровичкане. Много неща са. Аз сега отивам отпред, за да ви покажа какво е на шофьорското място. Като естествено ще направим и задължителната обиколка, за да му се нарадваме на, според мен лично, много готиния дизайн. Така. Отваряйки вратата, ни посреща безрамковия прозорец, който е между другото двоен, което е част от екстрата. Ето това тук, ако можете да го прочетете, Urban Guard Protected, което означава, че е шумо, термо и удароустойчив, т.е. не можете да го разбиете, колкото и да го мъчите, най-много да му направите някое цъкълче, някое спукване. Това е против взломни кражби, т.е. ако си оставите нещо на задната седалка или някъде на предната, да не ви разбият, да не ви вземат нещата. Другото, което влиза към този пакет Urban Guard Protect е, че ако сте паркирали автомобила някъде и някой ви удари при паркинг или не при паркинг, камерите за 360 градуса обзор автоматично се пускат и регистрират удара, като снимат дори и този, който ви е ударил, което е много готин екстра, особено за България. Отваряйки вратата, ни посрещат много части, които са заимствани от S-класата, но си има и много уникални за EQS неща. Примерно ето тази лайсна светеща Edition One, която е много готина. Стелката с висок косъм, супер яката мултиконтурна предна седалка, която има и масажи, и отопление, и вентилация, и всякакви глезотийки. Качването става много лесно и това, което моментално ни прави впечатление, е този огромен хиперскрин, т.е. това е табло с 3 отделни дисплеи, които естествено, този поне централния и онзи малкия, са Touch Sensitive. Много готиния волан, който е, поне на мен лично, изключително много ми прилича на актуалния от Maybach, с тук 3 лъча и така нататък. Общо взето изключително комфортно, изключително премиум, изключително готино. Всички материали са скъпи, всички кожи, метал. Това, което пипате тук, не е подобие на метал, а е метал. Духалките са много готини, тип вентилатор дори. Общо взето постарали се. Ето това дърво е супер яхтено, такава премиум лук създава, който като го бутнете пък, тук се отварят тези въртящи се къп холдери и тук чак навътре можете да си зареждате. Имате още едно индуктивно зарядно за мобилен телефон. Тъй като нали, това е електрически автомобил, ние нямаме нужда от тунел тук. Това цялото място под тази конзола е също за вещи, като дори тук има един еластик. Можете да хващате някакви неща, да не мърдат много. Стартирането става по типичния за всяка една електрическа кола начин. Нищо не се чува, само едно Ready виждате тук. Както виждате, този дисплей е много голям, много хубава резолюция има, кристално качество. Единствено, така да би го нарекал, проблем е факта, че всичко е тач и това означава, че постоянно оставяте отпечатъци и редовно трябва да го бършите. Този също може да се активира, като на него ще получавате информация, която повечето време можете да получавате и на задните два. Така че на Никола не му трябва това точно в момента. Тук има една много готина иконка, която показва нивото на замърсеност на околния въздух около колата отвън, естествено, като спрямо него филтриращата система, която мисля, че е тройна, пречиства въздуха навлизащ в купето, така че повярвайте ми, тук е много чисто, без значение дори вие какви хигиени навици имате, просто няма прах. Абсолютно никакви външни миризми не влизат, без значение дали е на пушещ дизел или на някоя канализация. Тук ви мирише на лукс, само единствено. Тази цялата конзолка според мен си е абсолютно крадена, кавички, естествено, от новата S-класа, както и тази за огледалата и стъклата. Страхотната Burmeister озвучителна система, която в електрически автомобил дори звучи по-добре, отколкото в
такъв с двигател с вътрешно горене, поради простата причина, че тук практически нямаме звуци от двигател, нямаме звуци от скоростни кутии, нямаме звуци от нищо, освен въздуха и търкалянето на гумите по асфалта. Дигиталното табло за шофьора не е тач, естествено, за разлика от останалите, но пък имаме супер голям набор от тач сензитив копчета на волана, с които го управляваме, като, както при всички вече съвременни мерцедеси, лявата горна част управлява този дисплей, а дясната горна част управлява този дисплей. Ето може от тук да си сменяте иконките, чува се на кликане и може и с пръст да го правите, но вече го няма и това копче на Mercedes, нито онзи така наречен тъчпад, защото не е необходим. Да се върна на таблото. Това си мой класически изглед, в който отляво си ми показва километрите, скоростта, с която се движиме, а отдясно ми показва процента на мощност, която използваме. Но за това малко по-късно, когато карам. С влизане в Home вече ни се отваря едно много голямо меню, където можем да избираме между спортния изглед, който е не го разбирам аз, прекалено too much, както се казва. Футуристичен е тази работа по средата, която дори не знам как да я назова. Е нещо като показва точно G-форсовете на къде се, но и това ще ви покажа като карам. Има и този ненатрапчивия вид, който сменя цялостното осветление и дизайн на картинки и анимациите из цялата кола, както естествено от името си означава, че ви показва възможно най-важната информация и нищо излишно. Може да си извадите и картата пред вас да стои, може да си гледате и асистентите в реално време, като това също ще ви покажа, когато карам, защото в момента няма нужда. Тук се контролират опциите. Когато дадем нагоре обаче, пък можем да контролираме и този страхотен хедъп, който е с уникално кристално качество. Просто е само гледам този дисплей, само че го гледам на предното стъкло, като тук вече може да контролирате каква информация да ви показва и по какъв начин да си го сложите на правилното спрямо вашия ръст и желание място. Тук се контролира адаптивният темпомат и тук се контролира управлението на аудиото и телефона, както си е при всеки един Mercedes. Това копче, което одеве споменах, е снабдено и с така наречения Fingerprint Recognizer, сиреч датчик за пръстов отпечатък. Това цялото е едно голямо копче и където натиснете, някак си то разбира коя точно, защото когато натиснете, буквално, не знам дали виждате добре, цялото се натиска. Но пък на дисплея ви излиза точната информация, която вие искате да получите спрямо това къде сте натиснали копчето. И сега като натиснах без да искам камерите, тък му ще ви покажа колко яко са го направили. Тоест, вие буквално имате един 3D режим, който ви показва автомобила, все едно го гледате на Grand Theft Auto или на някаква така подобна игра. Супер яко е измислено това, доста полезно е, особено когато имате толкова красиви и скъпи джанти, за да не ги ударете в някой бордюр или в някой камък стърчащ или корена дърво или всякакви видове препятствия, в които мога да ударете. Както виждате, не е много респонсив, т.е. има малък лаг, което съм сигурен, че софтуерно ще го оправят с апдейти. Между другото, много от текстовете в тази кола са така наречени on-air функции, т.е. могат да се апгрейдват и апдейтват само единствено софтуерно, т.е. по въздуха, когато колата се свързва с там серверите на Mercedes. Ето го, мисля, че да може дори да зумвате, което е още по-яко, ако не си знаете колата как ви изглежда. Още по-якото е, че когато пуснем мигач, ето, дори на анимацията ми свети мигач. За фаровете не съм много сигурен. Да, добре. Дори когато пуснете мигачите, си ги виждате, ето дори отзад ще го видите. Сега съм между натиснал спирачка, като пусна спирачката. Общо взето е една много яка зарибявка и занимавка. Дори като пуснем фаровете, ето пак светнаха, дори в тая
анимации. Много яко, много такива детайлчета, които са много приятни, защото все пак имайте предвид, че автомобил хич не е ефтин и все пак си е представител на луксозния клас на Мерцедес. В случая обаче с естествено електрическо, само единствено електрическо задвижване на колелата. Батерията на автомобила е с капацитет, брутен капацитет 120 кВт, от които нетно, т.е. използваемото е 108 някъде, 108,4 мисля, нещо подобно. Това означава, че с едно зареждане, абсолютно максималния ви пробег, който може да направите, и то с много така бавно и спокойно каране, това е 630 на километра, но естествено в реалния живот това не винаги се случва, така че дори тук от Mercedes са, така да се каже, за разлика от много други марки, които произвеждат електрически автомобили, са преценили, че е добре да не ви лъжат. Затова ето тук на това място ви показва колко максимално можете да минете с този заряд. Разбира се, това означава с каране по абсолютно най-пенсионерския начин. И отгоре, естествено, пък ви показва колко реално ще минете, ако си карате по начина, по който сте карали до сега. Както виждате, разликата хич не е малка. Но хубавото е, че архитектурата на електрическото задвижване е 400 волтова, което означава, че с едно бързо зарядно, т.е. над 50 киловатово зарядно, даже ако може и да е 100 киловатово, може спокойно да си заредите до към 80, от 20 до 80% за не повече от час, което е окей, ако имате естествено излишен час да го чакате. Но в крайна сметка, ако нямате ток, нямате и много голям избор, което е може би най-големият недостатък на електрическите автомобили, и не мисля, че скоро време ще видим някакъв начин, по който това ще бъде променено. Сега с магията на монтажа се обръщаме наопаки, за да може да ви покажа и как колата се движи по пътя. Ето ни обратно, слагаме си задължителните коланчета, които също са в цвета на колата. Поставянето на скорост си е типично за Mercedes с лост за скоростите тук, спирачка, драйв и тишина. Нищо не се чува, което е много готино. Първото нещо, което прави впечатление, е факта колко маневрена е колата. Това е естествено благодарение на завиващите задни гуми, които могат да завият до 4,5 градуса противоположно на предните, когато сме до скорост до около 100 км в час. След това в същата посока, в която завиват и предните гуми, което прави колата много стабилна, но вие вече сигурно много добре го знаете това от нашите ревюта, защото мисля, че повечето ни коли, които сме снимали, бяха с малко или много завиване на задните гуми, защото при лимузините като тази, като S580, извинявам се, че колата ми напомня, че не държа волана с две ръце, по някаква причина някой е включил тази работа, ето тази активната лента за движение, т.е. когато си мисля, че ще излезна от лентата, тук има екскременти, които ще заобиколя, извинявам се, за което, както казах малко по-рано, междуосието на автомобила е изключително дълго, което логично би го правил по-трудно маневрен, но заради това завиване на задните гуми, задните колела, въобще не може да усетите, че караме близо 6 метрова кола. Возията топ, просто е на топ ниво, казвам го най-твърдо и сериозно. Много близко е до на Майбах, защото почти не се усеща неравност, почти не усещате, дори и легналите полицаи са, все едно ги няма. Или дори, айде може да ги няма, но не е някаква драма да минеш, дори с малко по-висока скорост през тях. Подаването на газ, като при всеки електрически автомобил, в началото трябва да му свикнете. Тези планки на волана, които са тук, които по принцип при нормалните автомобили с скоростни кутии служат за смяна на предавките, в нашия случай могат да променят силата на рекуперация на кинетичната енергия от движението на автомобила, а именно
когато сме на силна, както в момента, ето тук го пише, аз практически мога и да не натискам въобще педала на спирачката, защото в момента, в който върна газта, автомобилът до такава степен обира кинетичната енергия, че практически ни спира, все едно сме натиснали спирачка. Даже те са така програмирани, тези електрически коли, че дори отзад пуска стопове, все едно наистина натискате спирачка, за да може хората с нормалните автомобили да не се боснат във вас, защото вие реално погледнато все едно натискате спирачка. Този начин на шофиране, както мисля, че сте видяли в нашото клипче с BMW iX xDrive 50, което ви направихме, което ще видите тук линкче, ако случайно сте го гледали, но все пак набързо ще повторя. Това е най-ефективният, най-ефикасният начин да карате електрически автомобил, защото ще ви връща заряд, който не е малък, особено ако карате на дълъг път, и на всичкото отгоре, дори ако щете, ще ви спестява пари и от накладки и дискове един ден, колкото и тривиално и банално и тъпо да звучи, но е факт. Пак казвам, ето сега, ако пусна педала на газта, сами ще видите как падат километрите в час. Да, не е естествено с мобил спирачка, но това ви помага да презареждате батерията дори когато се движите и е най-ефективният начин да карате електрически автомобил. Так, по въпрос консумацията на електроенергия, шарка на гориво, колата я взех на 99% и от тогава с каране по изключително нормален начин съм изминал, само една секунда да го стигна от там, че има 6532 минута в тази кола. То от тогава съм изминал 42 км, с което съм изхарчил 13% от батерията. Да я знам. Струва ми се не малко. Хубавото поне е, че батерията има доста сериозен капацитет. Така че, като една S-класа, вие може да си позволите някакъв вид пътувания, примерно София-Пловдив, София-Бургас и така нататък, но ще ви бъде малко трудничко да направите една София-Варна, или поне би трябвало да си планувате така пътя, че да имате поне един час или айде половин да е, в който да си отделите само единствено за зареждане на батерията. Имаме естествено и Dynamic Select бутона, който той пак е част от този големия бутон, в който имаме три основни режима на шофиране: Еко, Комфорт, че изчезна, Комфорт и Спорт. Така, при Спорт нещата са окей. Да, като всяка една електрическа кола, всичкият въртящ момент ни е на разположение в момента, в който натиснем педала на газта, което създава илюзията, че някой ви забива един шамар зад врата, буквално. Не знам дали, ето мога да ви покажа, Никола, как се лашка назад. Това се случва и с мен, само че аз поне съм подготвен, защото знам кога ще натисна педала, а пък той не знае. Така че може много яко си тролите с пътниците, когато карате такъв малко по-мощен електромобил. Естествено, това се отразява моментално на вашия рейндж, който е, пак казваме, ето тук, който стана на 413 км в нашия случай с 86%. Аз ще си го върна на Еко, защото няма абсолютно никакъв смисъл да бъде на каквото и да било друго в момента. Сега тук ще дам малко газ, като излезем от населеното място, за да видите как самата анимация, просто какво представлява, когато давате газ, как ви показва колко енергия влагате в задвижването на колата. Аз просто не знам по друг начин как да го опиша. И ето го и ненатрапчивия вариант, който според мен е най-готиния, особено когато пътувате на дълъг път и особено ако е вечер, защото ви изчиства всички, т.е. поне тези два екрана, този там, той да си се оправя с него. Да, между другото това го направих с жест. Отвори се панорамния стъклен покрив. Има начин да се отваря с жест, просто, нали,
Както и да е, просто аз дори самия бях забравил, че това го имаме. Аз ще си го върна на класическия изглед и ще ви демонстрирам набързо, макар че го направих с S-класата, ще ви го демонстрирам и сега, начинът по който колата сама се, само да си пусна асистентите, начинът по който колата сама се кара. Ето аз сега вече не карам колата. Зададах и 70 км в час и автомобила кара 70. Естествено, през малък период от време той ме провокира и ми напомня да си хвана волана, но в момента, в който види някакъв фидбек от вас, че вие сте буден и не сте се опънали на задна седала като някакви хора по TikTok, както виждате, ето, завоя си го взимаме самички, автомобил не надвишава 70 км в час, защото толкова му е зададено. И най-якото е, че ако аз му дам примерно да кара с 90, както сега, дори ето и да, ще да кажа, дори и острия завой го взе, ама не го взе. Така че не е перфектна, не е Тесла, със сигурност не е Тесла, т.е. не е автопилота на Тесла, но и трябва и да не мога да не подчертая, че този път е адски тесен, а това е една много широка кола. И ето сега, например, този завой си го взехме самички, аз за всеки случай се подготвих, ако случайно няма го вземем, да не се забием в горките хорица на среща, но както виждате, повечето пъти става. Не е за този път, за такъв път, но не е естествено и за този път. Това е по-скоро функция, която може да използвате съвсем спокойно на магистрала, където повечето време сте само направо и имате много дълги завои, които няма да натоварят по никакъв начин системата. Тук сме малко на ръба постоянно, защото колата е много широка, пътят е много тесен и завоите са доста острички, пък аз се движа с една скорост, която не е малка. Хубавото е, че асистента за разпознаване на камерите знае кога имаме ограничение и ако вие изберете, може автопилота, който в момента ползвам, сам да намалява. Ето сега аз в момента нищо не правя. Автомобила знае, че приближавам населено място и сега ще караме с 50 км в час. Аз нищо не направих. Естествено, колкото по-бавно караме, толкова по-сигурно е, че колата може да следи лентите за движение. Като заключение, аз съм много изкефен от тази кола, принципно не съм особено голям фен на електричките. Не е моето все още, има много неща за доизкусоряване. И този автомобил няма вакуум на вратите, т.е. така нареченото soft close, серводозатваряне на вратите. Наистина си го обяснявам, и това не е проблем на конкретния екземпляр, а просто го няма като екстра. Меко казано странно. Второто, което установихме е, че този хайперскрин, който е много як, обаче, точно защото е як, е направен от стъкло и когато ви отрази слънцето е буквално все едно някой ви свети с огледало в окото, ви отправи зайчета и ви се троли и така нататък. Има много неща, които не са съвместими с реалния живот, особено в България, но да кажем, че Mercedes много добре започнаха да правят техните EQ варианти, т.е. техните автомобили от EQ гамата, си реч всички електрически, но EQS за мен е най-добрият електрически автомобил, защото въплъщава в себе си един изключително добър комфорт. Да, трябва да подчертая, че това е Edition One, където са похарчени над 50 000 лева за X3 и може би за това е много готин вътре. Възможно е при 450, най-ниския възможен вариант на EQS е 450 плюс, който е само с един двигател, сиреч само на задно, много по-малко мощност, много по-малко набор от текст. Например, този хиперскрин, който в нашия случай е без пари, защото влиза в цялостния пакет на Edition One, при EQS 450 би ви струвал 17 000 лева, само за да имате ето този хиперскрин. Така че аз поне съм изкефен от конкретния автомобил, защото има уникална возия, има
доста прилична мощност, да, не е най-бързия със сигурност, не е и бавен със сигурност. Има точно толкова енергия, т.е. точно толкова мощност, която на вас ви трябва, за да все пак да се возите в един премиум автомобил. Ако ви хареса това, което правиме, моля ви, дайте ни едно лайкче, нищо не ви коства. И ако искате пък да гледате нашите бъдещи видеа, може и да се абонирате, като кликнете и на камбанката да получавате известявания. Това е от нас. Благодарим ви, че ни гледахте и до следващия път.